Не разбираш ли се правиш на луд? Нищо не мога да направя. Не, че не ми е минавало през ум. Преди ще обичаш Кристина. Тогава защо погали кръка ми под масата? Объркваш ме. Болезнено. Явно станало недоразумение. Да, срещнахме се, факт. Изкарахме повече от прекрасен уикенд заедно, а сега... Сега не знам коя съм. Кристина наистина те обича. И аз не бих могла да застана между вас. За Бога, тя ми е приятелка. Вие двамата си подхождате. Омъжвам се. За мъжа на мечтите си, то след 2 седмици. Ако мъжа се беше получила нещо, то дам ни максимум месец. После чакаме да се хванем за гушите. Като във войната на семейство Роуз или в първичен инстинкт. Какви глупости говоря? Аз съм идиот. Не, ти си идиот. Не. Ти си прекрасен. Нямах очаквания. Нямах планове. Усетих те. Сега не знам коя съм. Определено не съм чайка. Може би някой ден пътищата ни отново ще се пресекат. Може би.